Здравейте на всички! Отново сме в нашия информационен център за огромните манипулации и нередности, които се случват в България. Готови сме за здрав бой и това, което ще направим, 100% ще победим. Първо искам да благодаря на всички български граждани в чужбина, защото този път огромните измами лъснаха именно благодарение на нашите съграждани в чужбина. Оказа се от хора, които са вътре в нещата в противниковия лагер, аз ви казвам, че ние имаме информатори навсякъде, че всъщност нас са ни гласяли резултата ни да бъде към 3,8. Но те не са очаквали такъв голям вод за нас от чужбина. И когато са орязали всички други гласове, са го направили така, сметнали са на база предния път някакъв брой гласове в чужбина. Сега обаче гласовете от чужбина са изненадали властимащите и затова се е стигнал до този парадокс да трябва да стигат до 3.999, защото ако могат лесно да манипулират гласовете в България, то много по-трудно се манипулират гласовете в чужбина, където имахме много застъпници. Затова има много българи, които по някакъв начин обиждат нашите съграждани в чужбина. Искам да им кажа, че трябва да им благодарят, защото цялата тази измама и мерзост се разкри благодарение на нашите съграждани в чужбина. Българи в чужбина, благодаря ви също за подкрепата и това, което направихте. Бяхте много отвержени и точно така трябва да работим. Българина е българин във всяка точка на света. От тук нататък още по-мобилизирани, още по-единни, да освободим България и да направим така всеки българин да знае. Може да живее и работи където иска, но има прекрасно място, където може да се прибере. Така че още един път големи благодарности и за българите в чужбина, които ни помогнаха да разкрием измамите на Борисов и на Пеевски. Чао!